използвам момента за бързо напомняне. Много често си говоря с колеги, с вас. Крис, как така ти се получават нещата? Как да бъда успешен? Как да съм механика, който привлича клиенти, клиенти с... които не ми губят времето, клиенти, които знаят какво искат, клиенти, които си поддържат автомобилите, какъв е твой начин, какъв е метода, какво трябва да направя, какви са стъпките, каква е тайната, Крис. Ползвам този момент, за да преговорим нещата. Истината е, че нещата са елементарни, но не са лесни. Не са лесни, защото повечето от нас знаем какво трябва да направим и въпреки това не правим нещата, които знаем. Истината е, че съм повтарял хиляди пъти, споделял съм хиляди пъти тайната дали в живите събития, дали в лайв форматите, дали в учебниците, дали в обучителните програми, все едно споделял съм винаги тайната. Аз съм човек, който споделя абсолютно всичко, което прави, ноу-хау, с който работи, всичко на ежедневна база, което работи за мен и за екипа. Както добре знаете, всичко това се споделя. Ваша отговорност е да вземете тези малки парченца, да ги сложите към вътрешния пъзел и съответно нещата да се подобрат. Тайната е само една. Ако правиш това нещо ежедневно, като дърнеш чертата след 6 месеца, след една година, след година и половина, след две, ще си много по-добър механик, ще привличаш много повече клиенти. Възнаграждението, което идва към теб, ще е нараснало многократно, ако правиш само едно единствено нещо. И то е да развиваш себе си на ежедневна база. И тук веднага ти задавам въпрос: какво направи днес, за да подобриш твоите знания, които да превърнеш в свои умения, умения, които да предложиш на твоите клиенти или на твоя, съответно, ако нямаш собствен сервиз, на твоя началник, собственика на сервиза, защото много хора казват: Крис, аз не работя директно с клиенти, аз имам съответно началник на главата и така нататък. Ако нямате клиенти, продавате своите умения директно на собственика на сервиза. И е още по-ценно, защото имате един единствен клиент, който някак си трябва да оцени вашите усилия, съответно да ги възнагради и така нататък. И много хора казват: Крис, мен заплатата ми не расте, аз съм изгубил всякаква мотивация. Ако единствената ти мотивация е заплатата, горещо препоръчвам, седни и преразгледай модела, с който работи, случваш нещата и така нататък, защото много хора казват: Крис, ама аз хода на работа в сервиз, защото знаеш, трябва да си изкарват кинти, нали знаеш как е, не става е така. Ако ти си този човек, ако си разказваш тази история, горещо ти препоръчвам, седни и веднага направи ревизия, тръгни си от това място, намери си твоето място. Защо? Защото, както си говорим с колегите от екипа, 8 часа спим, всички от нас поне 8 часа спим, 8 часа сме на работното място. А ако тези 8 часа, които сме на работното място, повече отколкото отделяме време за себе си, за семейство, за хората, които обичаме, за хобита, за спорт и така нататък, ако повечето време прекарваме в това да си разправим историята, аз отивам на работа, защото, нали знаеш, Крис, трябва да си изкарат кинти. И някакси не ми е готино там. Връщам те на въпроса, какво направи днес, за да придобиеш нови знания, които да превърнеш в нови умения. Умения, които съответно след това да продадеш на твоите клиенти или пък на единствения клиент, собственика на сервиза, при който работиш. Какво от тези неща направи? Защото много от нас
някакси искат нещата да паднат отгоре от небето, да се случат нещата, да привлекат тези клиенти, с които искат да работят, но в същото време не са готови да платят цената, не са готови да седнат днеска, да отделят време. Чекни линка по-горе, виж какви обучения има в Дигиталната академия за механици. И тук много често хората ме питат: Крис, каква е тази Дигитална академия за механици, какви са тия неща от бъдещето? Аз, Крис, бързам да ти кажа, че нямам време да хода по събития и да прекарвам съботата и неделята си на събития. Каква е тази Дигитална академия за механици? Затова академията е дигитална. Телефона отваря си обучението, достъпно е 24/7, харесва си тема, отваряш обучението на телефона, на компютъра, на лаптопа, на таблета, на каквото ти е удобно, отваряш го, отделяш днеска някакво време и бум, днеска си направил крачката, която е добавила нови знания към процеса, които знания утре, когато дойде такъв автомобил, ти директно прилагаш и съответно превръщаш в нови умения. И тук идва другото ограничаващо вярване, което чувам непрекъснато. Е, даде Крис, ама аз това го знам. Аз знам как се сменяват ремъци на двойката ти. Да бе, пич, знам, че знаеш как се сменяват ремъци на двойка TDI, само че като видя работата след това и ми се плаче заедно с клиента, на който си сменил тези ремъци. Защо? Защото не си знаел елементарни неща за раздвижни колела, за това, че не се слага силикон там, където не трябва да има силикон, за това, че не си използвал динаметричен ключ, съответно си спукал водната магистрала и така нататък. И тук много колеги казват: е, да бе, това не може ми се случи на мене. Е, да бе, ама ето колата, я виждаме след тебе. Някакви неща, които са елементарни и винаги, когато си кажеш: аз това го знам, тук няма какво да науча, това е посоката, в която трябва да инвестираш, трябва да придобиваш нови умения, нови знания и така нататък. Защо? Защото дам веднага пример. В екипа правили сме почти всичко, което има по текущите модели, по съвременните модели и така нататък. И аджаба, разгледайки го през различни призми, през различни гледни точки, през различни казуси, рутинните работи винаги има какво да се допълни. Така че, ако искаш след една година, след 6 месеца, след година и половина да не си на същото място, на което си в момента, като дръпнеш чертата, да са дошли много повече и клиенти, и възнаграждения и така нататък към тебе, да имаш зад гърба си много повече усмивки на лицата на клиентите, за които работиш, защото няма какво да се лъжеме. Всеки един от нас работи за едно единствено нещо и това е усмивката на човека, за който прави нещата, който осмисля неговата работа и така нататък. И тук някои хора ще кажат: е, даде Крис, ама аз работя по стари коли и моята работа няма смисъл да се осмисля. За какво ми е това нещо? За каква усмивка си говорим? Той човек си е постоянно недоволен. Във всяко едно нещо, без значение какво правиш, ако го случваш с правилната нагласа, винаги ще намериш път до човека, който стои срещу теб, без значение дали той кара най-стария автомобил, най-изчупения, не е изобщо склонен да инвестира в него. Той знае, че оттатък има човек, който супер много се раздава. И винаги усмивката е нещото, което те възнаграждава за всички усилия, за инвестираното време в нови знания, в нови умения, неща, които без които няма как.
каквото и да си говориме, ако имаше пряк път, щях да съм първия на опашката и щяхме да се видиме там, в нищо правенето, в това да се оправдавам всеки ден. Оф, днеска, знаеш колко много работа имаше, Крис? Ти изобщо не можеш да си представиш. Днеска всички клиенти се бяха изсипали. И когато погледнем един малко по-дълъг период от време, става ясно, че това ти е дежурното оправдание. Днес имаше много работа, днес нямаше време. Утре имаше много работа, миналата седмица имаше много работа, миналия месец имаше много работа. Оф, Крис, тази година, знаеш ли какво е? Счупиха ме от работа. Нямах никакво време да се развивам. Истината е, че колкото повече си разказваш тази история, толкова повече нямаш време за себе си. Толкова повече времето минава. И без да букнеш, например, някой курс от Дигиталната академия и да знаеш, че той е там и те чака, дал си пари за него и трябва да му обърнеш внимание. Няма как да се развиваш, ако не си направил действията. Няма как да отидеш на фитнес, ако не си запазил час в фитнес, ако не си купил карта. Няма как да правиш нещата, ако не си направил крачките. Така че изборът е твой. Реши дали ще се развиваш и дали след една година, след година и половина, след две, искаш да си на друго място. Или искаш да си на същото това място, да си също толкова беден и нещата, които ти се случват и които смяташ за живота е прекалено несправедлив. Ако бях в Германия, нещата щяха да са различни. Ако, Крис, само ако можех да съм на твоето място и да работя в София, нещата щяха да бъдат различни. Всичките тези оплаквания, които имаш на ежедневна база, са неща, които ти пречат. Избора е в теб. Виж дали Дигиталната академия е за теб, дали това са твоя метод, или пък отиди на някое живо събитие, или пък изобщо отиди в някаква книжарница, купи си някакви книги, нещо, което да те развие в някои от насоките, които те интересуват. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Ако е така, сподели го, нека стигне до повече колеги и нека повече хора, работещи в автомобилния бранш, се вдигаме, защото посоката е към върха. Аз съм там и чакам възможно най-много от вас тук.